С продуктите на Aquasource се запознах преди почти 5 години, когато синът ми тъкмо започна да посещава ясла. Това беше и моментът, когато започнах да се интересувам повече от естествени подходи за поддържане на имунната система. Постепенно продуктите започнаха да навлизат в ежедневието ни. Осъзнах, че и аз имам нужда от поддръжка, особено след няколко години работа вкъщи, в условия на изолация, по-малко движение и повече стрес. Започнах да се грижа за себе си, записах се на кикбокс, започнах да се храня по-осъзнато и малко по малко да променям ежедневието си. В този процес два от продуктите на Aquasource станаха неизменна част от деня ми. Супер антиоксидант и есенциалните масни киселини. Супер антиоксидантът е един от продуктите, който много ми помогна да се справя с сезонни неразположения, като подпомогна имунната ми система да се справя по-добре. Другият ми верен помощник са есенциалните масни киселини. Те помагат за поддържане на нормална сърдечна функция и когнитивния фокус, което е изключително важно, особено за хора с натоварено ежедневие и дете вкъщи. За мен това не са просто хранителни добавки, това е цялостен холистичен подход към здравето. Избрах да се грижа за себе си не защото трябва, а защото го заслужавам и защото искам синът ми да вижда тази грижа и да расте с тази осъзнатост.